По делото е установено, че в град Казанлък на 16 януари тази година Роман да се свързал по домашния телефон с 77 годишна жена, като се представил за служител на МВР. Той е обяснил, че пенсионерката трябвало да съдейства на полицията за залавяне на телефонни измамници, като за тази цел е нужно да хвърли от терасата на дома си наличните и пари. На същата дата пенсионерката посетила офис на банка и поискала да изтегли спестяванията си от 3500 лева. По-късно е бил подаден сигнал в полицията, Роман да бил заловен под жилищния блок на свидетелката, ръкомахайки и твърдейки, че е полицай и тя трябва да пусне парите. В случая деянието е останало недовършено по независещи от деца причини, а именно задържането му от органите на МВР, като паричната сума е била възстановена на пострадалата жена. Роман да е бил признат за виновен, че е извършител и на други три измами на територията на град Казанлък по схемата съдействие на полиция за залавяне на телефонни измамници. Неговата роля била да вземе парите от възрастни жени и да ги пренася до място, посочено от неустановено по делото лице. На 4 януари тази година и на 26 октомври и 24 ноември миналата година той извършил три измами съответно за сумите от 1200 лева, 3000 лева и 2750 лева спрямо три възрастни жени. И на трите пострадали парите са възстановени от извършителя. На делото той се е признал за виновен.